Добър ден на вас и на вашите зрители. Първо искам да започна с поздрав към всички наши съграждани от Карловска община по случай 181 годишната от рождението на нашия велик съгражданин Васил Левски. И в тази връзка да започна с една положителна новина. Както си спомняте и бяхте свидетели, миналата седмица направихме ние от Общински съвет на БСП една пресконференция във връзка с проблем, възникнал в Общинската болница доктор Киро Попов. Тя касаеше акушерогинекологичното отделение на болницата и едноличното решение на началника на регионалната здравна каса. Така както ви бяхме обещали, информирахме нашето политическо ръководство и парламентарната група. Госпожа Ненчева като представител от 17-ти МИР в Народното събрание уведоми нашите колеги и те днеска дойдоха, нашите колеги депутати, членове на Здравната каса, комисия, дойдоха в Карлово на среща с ръководството на болницата доктор Киро Попов, господин Кърба Иванов, кмета на общината, и господин Шоликов, председател на Общинския съвет. Искам да ви представя нашите колеги, които ще вземат участие в нашата пресконференция. Това са професор Клисарова. Здравейте. Професор Михайлов и доцент Йорданов. Давам думата на нашият народен представител, госпожа Веска Ненчева. Нека да е честит празника на всички карловци и на България. В днешния ден събитията се подредиха така, че освен почета към апостола, ние сме загрижени за съдбата на Общинската болница, в частност на АГ-отделението в болницата в град Карлово. Веднага след тревожния сигнал в понеделник, във вторник бяха информирани голяма част от парламентарната група и ръководството на групата на БСП за България с тревожния сигнал за отказване на плащането на 12 пътеки в АГ-отделението в Карлово. Това, както става ясно за всички, е изключително тревожно, защото това, което ще се случи в отделението, е сигнал, че много хора ще трябва да ползват услугите на повече от 100 км в град Пловдив. А знаем всички, че Общинската болница обслужва 7 общини, над 100 000 души пациентопоток. И това беше притеснителният момент, в който аз поделих този сигнал с колегите. Днес, още в момента, в който споделих, те реагираха и изразиха готовността си, за да дойдат на разговор в болницата, с ръководството на болницата, и да видим какво може да се случи положително, но при мен моето усещане е, че цялата ситуация е по-скоро тревожна, защото всичко, което ще споделят и колегите от Здравната комисия, подлежи наистина на сериозно премислене на събитията. Давам думата. Първо предлагам да дадем думата на доцент Йорданов, да ни запознае с резултата от проведената току-що среща. Доцент Йорданов, колеги, тягостно е, когато в този ден, който е значим за цяла България, точно в Карлово, огромна лъжи с катран за мене се намесва в ситуацията, защото проблема е наистина много значим за всички жители, не само на Карлово, а и на околните общини. За какво става дума? Поради липсата на един анестезиолог, разбрах, че колегата е починал миналата година, районната здравноосигурителна каса отказва да сключи помощ. Терминът точен е за закупуване на услуги в областта на акушеро-гинекологичната помощ. Това е юридическия термин. Това реално означава, че в град Карлово няма да се заплащат от каста раждания, няма да се заплащат и другите хирургични дейности, като прекратяване на извънматъчна бременност, като лапароскопски операции, въобще всички тези операции, които са в областта на акушеро-гинекологичната помощ. Ние сме изненадани. Няма да скрия, че ние сме изключително изненадани, защото в един регион с 100 000 души население просто е невъзможно да се насочват нуждаещите си жени на разстояние между 60 и 100 км. Най-близкият град е Пловдив. Считаме, че това не може да се осъществи по чисто медицински причини, защото вие знаете, че ако чакаме по медицинските критерии да започне раждането, карловки и сопотенки най-вече ще раждат в линейките. Това ли искаме да направим в нашата държава на Европейския съюз? Има значими, много значими медицински състояния, в които просто касае живота на родилките.
тук само един пример ще посоча, това са кръвотеченията. Масивни кръвотечения, които просто помощта трябва да се окаже в най-кратко време. Дали и това, което ни впечатлява, че тук има цинично отношение, защото с това решение на директора на регионалната здравно-осигурителна каса госпожа Магдалена Петрова, доктор Магдалена Петрова, не се закрива отделението. Това е много важно. То може да работи, но представете си, само срещу заплащане кеш. Тоест, ползващите го жени трябва да извадят от джоба си пари и да платят тази помощ. А кой в днешна България, кой в Карлово и Сопот и околните общини може да си позволи да се заплаща нещо, което е осигурено от бюджета на страната, от бюджета на Националната здравно-осигурителна каса? Това просто не може да стане. Има много технологични грешки, аз няма да бъда много голословен, но искам да ви кажа, че освен директора на болницата, освен регионалната здравно-осигурителна каса, фактически отговорността се носи от местната власт. Това е кмета и общинския съвет, защото тази болница юридически е собственост на град Карлово, а властта се представя от общинския съвет и кмета. Тоест, когато нещо не може да бъде осигурено по друг начин от държавата, финансовата помощ за осигуряване дейността на болницата в този значим проблем трябва да бъде осигурена от общинския съвет и от кмета. Да, знаем, че е трудно. То трудно е навсякъде и кога ли е било лесно. Но трябва да се направи всичко възможно, защото един път затворили с това отделение, а юристката на болницата ни убеди, че съвсем скоро вече няма да бъде заплащани тази медицинска помощ. По законите на страната тя трудно вече, тя почти невъзможно е да бъде открита. Тя няма да вече да бъде открита. Ако Карлов си допуснете отделението да бъде затворено, вие се прощавате с него и тук, където са се раждали потомците на Ботев и на Левски, просто няма да има повече карлоци. И собствено, ще има плодивчани. Доцент Йорданов, може ли пак обичате... да обясните момент, защото не става ясно, то ще изпуснем мишката. Защо се спират тези плащания заради липса на специалист, на анестезиолог? Точно. Единствено заради това? Да, единствено за това, защото по този начин стандарта за осигуряване на 4 анестезиолози не се изпълнява. И няма откъде да се наеме такъв анестезиолог? Аз мисля, че директор на болницата може да намери такъв анестезиолог. Това е една дисциплина, която е дефицитна в страната, но е възможно да бъде намерена. И тук се намесва, извинявайте, само кмета и общинския съвет, за да са условия на този специалист анестезиолог, привлекателно условие да дойде да работи в общинската болница доктор Киро Попов. Благодаря, доцент Йорданов. Професор Михайлов. Аз понеже първо искам, разбира се, да поздравя всички карловци с великата дата и с вашия велик съгражданин. Това е нещо, което България е длъжна към Карлово. И в светлината на това, което говорим за празника, е много тъжната звена. Аз няма да повтарям думите на колегите, но понеже не искате да изпускате нишката, нишката е много важна. Тук няма никакво нарушение на закона. Има просто своеволие, повтаряме, на директора на районната здравно-осигурителна каса. Тъй като условията в договора за изпълнение на клинични пътеки, майчинство, да ги наречем на нашата пица, ражданията, не изискват второ ниво на компетентност. Изискват първо ниво на компетентност и консултация, а не наличие на отделение по анестезиология и реанимация. Това условие абсолютно е изпълнено от болницата в Карлово. Тя има 4 анестезиолога. Няма да споменавам тъжния факт, който се е случил с колегата. Тоест, това, което е извършила районната каса, е абсолютно незаконно. Още повече, ако погледнем от оставете от законната, от медицинска и морална гледна точка, колегите вече споделиха, че това поставя карловци в едно изключително унизително положение, да не говорим за областите, които обслужва Карлови, за които се казва, че са около 100 000 души, да карат родилки, само че раждането всеки от вас знае като голям човек, че не винаги е планирано. Има много родилката, казват старите българки, е с единия крак в гроба. Нали? И при тези условия да караш съпругата си или близката си на 60, 80, 90, 100 км, това е нещо, което е абсолютно недопустимо. Да не говорим за... Аз не искам да говоря за историческата роля на Карлово, не искам да говоря за сегашната роля на общината, но това е нито е професионално, нито е морално, аз се оказа, че не е и законно. Тоест, при всички тези условия, които ни се споделиха и от директора на болницата, и от председателя на... и от кмета на града, ние смятаме, че директора на районната здравно-осигурителна каса в Пловдив трябва незабавно
да бъде отстранен от длъжност, тъй като става дума за нарушение на проблема майчино здравеопазване за регион 100 000 души. В тази светлина ние като политическа сила искаме и ще обърнем внимание в следващите дни, седмици и месеци изобщо на проблемите на общинското здравеопазване, тъй като това е здравеопазване, което касае 2,5 милиона българско население. Това е здравеопазване, което касае най-трудните за достъп региони на страната, тъй като България е предимно планинска държава и тези общински болници обслужват предимно планински региони. Тези болници са оставени на грижите на общините. Общините обаче, цялата данъчна политика е вертикализирана, те нямат никакви финансови възможности да поддържат тези болници и на практика тези болници са осъдени на доизживяване, т.е. на отмиране на техните функции и оставането на 2,5 милиона българи извън възможността да получават достъпна, своевременна и комплексна медицинска помощ. Това, от което се нуждае всеки българин, а нивото на българския народ и неговите щения към здравето са изключителни, в исторически план са много сериозни и всяко едно социологическо изследване поставя проблема, че българите държат изключително много на здравето на своите близки, на своето семейство и на самите себе си. Всичко това трябва да бъде решено в национален план, то не касае вече само община Карлово и това са усилията, към които е насочена и новата визия на Българската социалистическа партия за управлението на проблемите на здравеопазването в страната. Но аз бих искал и колегите също да кажат своето мнение. Да. Не съществува ли възможност заповедта на районната здравноосигурителна каса да бъде атакувана по административни? Атакувана. Съществува, тя е атакувана. Тя е атакувана, но нека бъде записава да ви споделите. Аз искам да кажа, че тази заповед от регионалната каса е дошла на 5 юни. Юли. 5 юли. А реално от тогава повече няма да се плащат пътеките. Съответно юристите, те 12 клинични пътеки, които са във връзка с акушеро-гинекологичната помощ. Съответно юристката на болницата е подала жалба до административен съд, за да спре изпълнението на тази заповед. И сега реално дойде, тъй като няма решение на административния съд, дойде ли родилка, то болницата, аз съм убедена, че няма да бъде върната жена, която има нужда от помощ, но тя за нея няма да бъде заплатено. Нито здравната каса по пътека, нито от министерството. И за мен проблема е много сериозен за това, защото само преди няколко месеца приехме националната здравна карта. Много дебати, много обсъждания. Нашата политическа сила казваше, че тази карта не е правилно структурирана. Тя не може да бъде само на области, тя трябва да бъде на заболеваемост, тя трябва да бъде спрямо планинските региони. Възразихме срещу тази здравна карта и не бяхме чути. И ето, виждате докъде води това. Ако трябваше това отделение, дори при загуба, да бъде защитено от държавата, защото Карлово региона имат нужда от това отделение. И не можем с лека ръка да кажем, че изпълнителната власт не е отговорна за това. Напротив, точно изпълнителната власт е отговорна за това да не се допуска въобще закриването на такива стратегически важни клиники и отделения в цялата страна. И в частност на Карлово. Още нещо искам да кажа. Да, какво се получава? Парите на гражданите не отиват в Националната здравноосигурителна каса. Нашите пари, нашите здравни осигуровки отиват в НАП. От НАП в финансово министерство и колкото пари даде касата, за който регион колкото даде, това е. Така ли трябва да бъде? Не трябва ли нашите средства да се кумулират, а не да ни крадат по 12 милиона милиарда? Нали? Да се кумулират нашите средства и да бъдат дадени точно за целта. Именно там, за това искаме да покажем и визията на БСП, как трябва да се развива здравеопазването и да покажем един нов модел на здравеопазване, който да гарантира и качество, и достъпност. Изключително важни неща. И трябва да обясня, че в момента болницата има дългове около 245 хиляди. Но само касата издължи близо 200 хиляди. Тогава кой има дълговете? Това е реално свършена работа, реално излекувани пациенти, за които не е заплатено. Многократни бяха питанията от нашата комисия.
към директора на касата, независимо кой е той, към директора на касата, към Министерството на здравеопазването, защо тези средства не биват изплащани? И винаги оправданието е с недостиг на средства. Ама сложете ги в бюджета и няма да има. Имаме право и на корекция на бюджета и няма да има недостиг на средства. А неправилното разпределение на средства, неразбирането на проблема, нежеланието да бъде решен проблема от надзорния съвет на касата, води до всички тези неща. Вие като народни представители, можете ли да се ангажирате и обмислили ли сте да сезирате за този проблем, специално в Карлово, директора на Националната здравна каса, защото мисля, че той едва ли е запознат с този проблем? Самия Пенев, доктор Пенев е писал до надзорния съвет на здравната каса. Ние не само сме готови, ние ще направим и парламентарен контрол и ще зададем този въпрос. Ние сме задали вече. Вече писменно сме го задали. Знаете, в петък ще бъде избиран новия директор на Националната здравноосигурителна каса, но това не може да бъде извинение. Ама видите ли, сега ние ще избираме нов директор, дайте да се извиним. Че не може. Огромен проблем. Абсолютно. Точно така е. В момента има и надзорен съвет, има и временно изпълняващ директор. И проблема трябва да бъде решен сега. Тя родилката не мисли, чакайте сега да изберем директор, пък аз после ще родя. А до момента от 5 или откакто е дошла тази заповед, до момента все имало родилки предполагам в тази. Аз ви казвам, няма върната. Попитахме, няма върната жена и няма да има в никакво спешно. Но това е благодарение на благотворителността на лекарите, които работят в болницата. Тук е изключителна роля и на кмета на града за това, защото той трябваше вече да бъде пред вратата на надзорния съвет, пред госпожа Начева, за да иска обяснение защо спират и защо е издадена тази заповед. Няма как да се случат нещата по телефон или списахме писмо. Изисква се спешни мерки. Да, той управлява, да. В крайна сметка това е правителство на ГЕРБ. Кмета е на ГЕРБ. Трябва да се разберат. Кмета е на ГЕРБ. А само на въпроса на колежката много е важен. Обжалването в административния съд не спира изпълнението на заповедта, за съжаление. Не спира изпълнението. Значи, той може да вземе след една година административния съд, обаче тя действа в това време. Други въпроси имате ли? Благодаря ви много за това участие. Аз искам отново да призова обществеността, към която се обръщаме на всяка наша пресконференция. Ето за пореден път ви показваме, че ние единствено откликваме и надмогваме политическите си пристрастия и подаваме ръка към другите политически сили и за това пак ви призовавам. Както каза професор Кацарова, сега болницата е в наши ръце. В ръцете на изпълнителната власт и Общинския съвет. Благодаря ви.